Не, според мен това са хора, които не разбират по никакъв начин, не са се интересували, ами просто съвсем минимално базово, колкото да са в тренда, знаят по едно нещо за зодиите и като са си хванали такова гадже, като са скъсали, вече слагат етикета, защото не им пука реално за зодиите, просто трябва да сложат някакъв етикет и трябва да кажат на някоя зодия, аз няма харесвам. Добре, интересно ми е. Това е по-характерно за по-малките, знаеш, прекъсвам. Да. Той. Аз няма зоди, които, не съм по този начин настроена, няма да общувам с теб, ако си такава зодия. Да. Просто ми създава впечатление и то естествено много лесно може да се промени, защото аз съм склонна да, нали, не казвам нищо, склонна съм да повярвам, че може това, което знам за зодията, нали, да не е така и ти да не си такъв. Да. Просто имам някакво, като чуя примерно някаква зодия и ми се създава едно такова първо впечатление в главата, което просто чакам да видя така ли е, не е ли смисъл, не е нещо, сега кажеш, айде край, нали, аз познавам един човек, той беше такъв. Добре, аз имам един въпрос към вас.